White. Ajde, Davi Abramov, Davi Abramov. Ajde, momči. Davaj. Dobre. Ajde, pusti ovu malku, pusti ovu malku. Ajde, Davi, bjane mi na. Da obrne me, Davi Abramov, Abramov! Ajde, ova miru gledaj. Utvari na strani, utvari na strani. Vari na strani! Ovo pak si poigrao. Daj mi ti uprveno veće. Vratar! Nikola! Dolga Dani! Dolga Dani! Dani Ustov! Такава дълга, спирна 10 метра. Дай, Дани! Дай, момчиле! Добре! Не бързе, не бързи сега, що седно, бе! Стига си бързал, бе! Глава! Браво, Миро! Пак горе! Добре, Миро! Ай, сам си! Добре, добре, браво, Алекс, браво, супер. Ляв. По-остра, по-остра. Удар! Алекс, не гледате! Ети го, ети го, бе! Това път го удариха лос. Голяма паника! Все едно Бензема още 5 човек идва. Айде, ляв 10 бързо! Много е трудно! Много е трудно! Трябва да само стрипате! Браво, задна града! Там фащи хора, ти ще фащи човек! Там, там, Миро, давай, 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 Дани! Много лесно! Да, вот. Бръдни. Утъча. Трябва да отваря, бе. Отваря, бе. Стане, бе. Хайде, отваря вече, лаше. Готов си. Хайде. Ето топката, гледай. Ти си, Алекс. Хайде, давай, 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 си си. И вей, мучили, двама на един да му стане. Айде бързо, бе, Авранки! Давай, бе! Айде, Дани, алай, ти е го, Миро. Върни му я и пак се покажи. Айде, обърни я вече. Там, Дани! Ти си, Аврамов. Не бързо, кой не пише. Добре. Пак му дай. Е, обърни, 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 без вратар, Алекс може да направи. Добре. И отваряй. Ево, Миро, Миро гледай. Ето. Давай, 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 оцели го само. Сам, Миро, сам. Отивай, ще дойдат с тебе, да обърнем, да обърнем. Да, да,
такъв страх. Казах се едно, само с едно игра. Научете от нас. Алекс, навел си бата на той ни тенас. Втори път излезеш. Кое е това? На гърдите? Айде, давай, давай, момчиле, давай, набирай, момчиле! Айде, Дани! Браво, Миро, гледай! Дай, момчиле, набирай! Ей, го, Абрамо, фитварай! Показвай се някъде! Излезна! Излезна! Да! По-напред, по-напред, напред! Така стой, Ник, така стой! Аре бе, момче, аре 5 метра да тичам, виж колко тичаме. Време човека. По-напред не мога да човека, по-напред. Кажи топката, айде гледай. Ляв десен. Дай, Алек, излизай вече. Влизай, гледай. Давай, Бояне. Давай, Дани. Излизай всички, Алекс! Какъв е тоя тъч, бе? Ники назад, Ники играй. Да обърнем. Да обърнем. Остра моята.